Ето да среща, имам удоволствието да ви представя двама бойци в категория до 65 кг. По правилника на Българска федерация по ММА и 3 рунда по 5 минути. По синия тъгъл на ринга, Роберто Петров! Марко Косев! В синия тъгъл на ринга, от Дупница, еднократният шампион по ММА, който записа и една победа на професионалния ринг, състезателят от Марек Дупница, всичен треньор Минко Минков, моля привезвайте Роберто Петров! Срещу него в червения тъгъл е представителя на София, боецът от клуб Бойно Самбо, носителят на две световни титли по Бойно Самбо, любимият ученик на легендите в ММА Росен и Румен Димитрови, Марко Косев! Рефер на двубоя Иван Метов. Хайде, Марко! Ай, малко сърце, бе! Айде малко сърце! Браво, Марко! Браво, много добре! Браво, Марко! Браво, Марко! Браво, Марко!
Hai gora, rog, să fii gora. Hai. Reza, reza. Tehnicar, tehnicar. Hai, Marco, ce mă cum ce ai? Da. Hai, o. Tehnicar. Marco, cum o pun noi? Da, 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 rămuti. Da, da. Da, că le mai bine. Să se scrie. Ту мені то смокав, і застанати то червоєтого, а Марко!